Знаете ли, че тук на Софийската улица Витошка заведенията са по-малко от частните съдебни изпълнители? Да, ние приемем Витошка като улицата на кръчмите, но всъщност сградите около мен и в съседните преки са се сгушили десетки частни съдебни изпълнители в техните луксозни офиси, а някои от тях дори в цели сгради. Колкото повече се качват цените на имотите, толкова по-големи и луксозни стават техните офиси. Това е така, защото те работят на принципа на баши бозуците от едно време. Википедия е дала прекрасно определение. Баши бозук, това е войник въоръжен от държавата, който не получава заплата от нея, но се изхранва чрез грабежи и мародерства. Ви ли звучи познато? Нашите частни съдебни изпълнители, въоръжени с държавата и закона за себе си, грабят нашите имоти и мародерството сиромашелия български народ. Те дори са по-властни от депутатите. Народните представители са 240, частницата са 182 на територията на цялата страна. Те са по-силни дори от така наречените местни феодали, защото са по двама-трима не за един град, а за цяла област. Да не давам примера с Търговище, където също са един единствен. Може би дойде време държавата да прибере тази дейност обратно при себе си, за да се преустанови прилагането на правосъдие от страна на богоизбрани частни физически лица. И то преди ние да сме станали безимотни клошари, а улица Витошка да се е преименувала в улица Баши Бозушка.